Джен с няколко диаманта в сърцата да остава. Пичове, видеото днес ще бъде за сравнението. Това е първото видео в този формат след доста дълга пауза. Да започваме. В него ще говоря защо сравнението не е добре за нас, не е добре за нашата психика и не е добре за нашите взаимоотношения. Всеки от нас се намира в различен сезон на живота и когато наблюдаваме постоянно другите в техните етапи, може човека да е постигнал по-високо кариерно развитие в момента, да има семейство, всеки си има различни цели и приоритети в живота, но това може да ни накара да се чувстваме доста малоценни и доста потиснати. Един от най-добрите начини да избегнем сравнението е просто да се фокусираме върху нашия живот и константно да се развиваме. Така няма да имаме това чувство, сякаш изоставаме, защото знаем, че правим всичко по силите си. Няма нищо лошо да гледаме другите хора, да ги наблюдаваме, за да се учим от тях и да се развиваме. И особено ако го правим с добро намерение, наистина ще може да постигнем някакъв резултат за самите себе си. И затова е важно да положим усилия и да се развиваме консистентно, защото винаги възможността среща подготовката. Какво имам предвид по това? Когато вие се подготвяте дълго време за нещо, дадена кариерна позиция, за това да имате дете или каквото и да е, в един момент, когато дойде възможността, вие вече ще сте човека, подходящ за тази позиция и няма да се притеснявате от нея, ще я вземете и ще я олнете, ще я разцепите. Че не се фокусирате толкова върху другите, особено с негативно намерение, фокусирайте се върху себе си, развивайте се, мотивирайте се от другите и мотивирайте другите. Също така не се сравнявайте с приятелите си. Сравнението между приятелите наистина доста често прецаква взаимоотношенията. Приятелите не са за сравнение, те са за мотивация, да се окуражавате, да си отбелязвате грешките на един друг, да се развивате, защото колкото повече се развива другия, толкова повече може да ви издърпа и вас, ако вие се мотивирате достатъчно да действате. Сетете си на удобни приятели, които ви изкарват от комфортната зона, приятели, които не ви позволяват да седите в застой, защото когато те консистентно се развиват, това ви кара вас да се чувствате неудобно, може да ви накара даже да се чувствате зле, но това е хубаво нещо, защото това ще ви накара да се промените и ще ви накара да предприемете някакво действие, за да се чувствате по-вътрешно удовлетворени. Че не се сравнявайте с вашите приятели, напрежението винаги се усеща, никой не му харесва да се сравняват с него по някакъв негативен начин и да се усеща това напрежение. Това винаги отблъсква хората. Аз лично също съм имал моменти в живота, в които ставам, отварям си Фейсбука и гледам хора от социалния ми кръг как постигат неща, постигат доста високи успехи в своите сфери. Аз дори да се натискам максимално много в този момент, просто не виждам резултатите, които бих искал. Не ми се дава подходящото поле за изява и се чувствам по-неоценен, омаловажаван, малоценен, всякакви такива негативни чувства и думи. Но там идва момента, в който ти трябва да се мотивираш от тези хора, ти трябва да продължиш да гледаш себе си, да продължиш да гледаш своя живот, защото твой момент ще дойде след 2, 3, 4, 5, 10 години, ще дойде и ти ако си се подготвя достатъчно, ще мога да бъдеш човека подходящ за този живот и за тази позиция. Ще се надявам да сте взели нещо от това видео и ще се видим в следващото. Peace!